Остана, майка! Абе, хора! На какъв език да ви го говоря, бе? Как да ви го дам? Къде да ви го налея, бе, майка? При 10 дена ви давах валута, пак скочи. Оня ден 300%, бе, майка! 300%! Всеки ден! Всеки ден ви отварям очите, всеки ден ви казвам какво, как да правите, обаче вие седите и треперите, стоите в тези тъмни стаи от страх и за това не успявате. 300% бе, майка. Няма Wall Street, няма банки, няма манки, бе. Кой друг ще ви го даде това, бе? Няма друг българин, бе. Няма, бе. Разберете, че няма такъв ненормалник по 16 часа да стои да гледа пазара, стоянта до 4 часа съм играл на една игра, бе, майка. На една игра съм играл до 4 сутринта, бе. Криптовалути по 3 бона правиш, бе, майка. Ай, ми не знам. Кой не знаеш, бе, че ти, бе, майка, че ти, бе. 10 дена, бе. 10 дена, 300%, бе, братче. Кой, бе? Кой, бе? Покажете ми го. Кой е другия, който ще благодаря това нещо, бе? Кой, бе? И после, всички, които гледате, всички, които знаете за Митко президента, да ни кажете, аз нямам. Всички ти ви джубови трябва да са пълни, бе. Всички ти ви джубови, бе. Не само задните, не само предните, не само в ляво, не само в дясно. Всички ти ви джубови трябва да са пълни, ако ме следите, бе, човек. 300%, бе, майка. 300%. Уна другата валута скочи 180%. До кога, бе? До кога? Кажете ми друг някой. Кажете ми. Кажете ми. Няма. Няма в историята на България такъв. Няма кой ще ви дава. Кой ще ви дава. Кой ще ви дава. Няма такъв.